И така, твоя ден продължава. Еврозоната приветства напредъка на България към еврото. Левон Хампарцумян и Михаил Кръстев са тук при мен. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Сега, не знам дали ще се съгласите с това, което изчетох, разбира се, но имаме напредък, безспорен според Европа, на България към еврото. Денков обаче не е особено доволен, поне това излезе преди два дни като информация. Той самия беше в Брюксел. Трябва да си даваме сметка, че това политическата нестабилност визира. Той ще се отрази и вече се отразява на шансовете ни за сухоземен Шенген и за еврозоната. Вашето мнение на първо четене какво е, господин Кръстев? По отношение на изказването на академик Денков няма никаква аргументация в него, тъй като еврозоната зависи от критериите, които трябва да изпълним. Те са заложени в бюджета за 24-та година. Политиките на правителството, независимо дали то е в оставка редовно, а може би и служебно, едва ли ще се променят по отношение на овладяването на инфлацията. Тъй, че политическата стабилност не трябва да бъде обвързана с икономическата. По някакъв начин аргумент за това, че няма да успеем да влезем в еврозоната. А ние няма да успеем да влезем в еврозоната от предвидения срок, 1 януари 2025 година, просто защото критерият за инфлация, критерият за ценова стабилност, макар да напредваме, не напредваме достатъчно бързо и честно казано, няма как да напреднем достатъчно бързо до конвергентния доклад, който ще публикува Европейската комисия, освен ако изведнъж не станат някакви чудеса и икономическата активност в България катастрофира по такъв начин, че инфлацията да спадне чак толкова много, да покрием критериите. Господин Хампарцумян, на същото мнение ли сте или има нюанси в някакъв смисъл не, политическата обстановка, обвързана с финансовата политика? Сигурно има политика. Нюанси. Това, което е сигурно, бих се съгласил с господин Кръстев, че за датата, политическата, да, политическата обстановка няма директно влияние върху способността ни да бъдем в еврото. Там ни мерят по едни други критерии, които не са, пак казвам, директно следствие от политиката. Индиректно да, но директно няма. Другото, което е, че текста, който публикуваха, наистина окуражава, но не дава сигурност, че на 1 януари 2025 година ще бъдем там. Естествено, това, което вече трябва да се прави от правителството и регулаторите, които са, има преди БНБ основно, комисия финансов надзорите, които са свързани с финансовата сфера, да работят така, сякаш ще стане на 1 януари. Вероятността да стане намалява със всеки изминат ден, но не е нула. А пък така или иначе всичко, което се свърши междувременно, ще бъде полезно, защото хубаво, ако не е 25-та година 1 януари, ще бъде 26-та година. Нали? Ама няма да не е 38-та година или 40-та година, както искаха някакви хора тук да ходиме на референдум и там да гласуваме. Това... Шанс, казва господин Хампарцумян, все още има някакъв за 1 януари 25-та. Какъв може да бъде този шанс на практика? Конвергентният доклад го чакаме юни. Започна активно да се говори за това как можем да си поискаме втори такъв към края на годината, когато сме готови с инфлацията. Така, чисто икономически да обясним възможно ли е реалистично. В момента изоставаме с над 3%, тъй като се гледа средногодишна инфлация по този критерий за ценова стабилност, който ни е необходим да покриеме, за да влезем в еврозоната. Дори да бъдат направени отстъпки и част от държавите с най-ниска инфлация да бъдат махнати от уравнението, отново нямаме шанс до лятото да успеем да намалим до толкова инфлацията, че тази средногодишна инфлация да успее да покрие критерия за ценова стабилност. По отношение на това, дали може да поискаме нов доклад, след като лятото сме били оценени като неподготвени за еврозоната, есента, да, понеже инфлацията ни е спаднала с още няколко процента, да поискаме нов доклад. Първо, това би било по-скоро погрешно решение, тъй като Европейската комисия вече е дала своето становище, не може да кажем, че два месеца по-късно вече сме готови. Второ, има технически процес и аз съм съгласен с събеседника, че няма как да тези технически критерии няма как да бъдат покрити в рамките на няколко месеца. Тоест имаме действие от страна на БНБ. Имаме действия от страна на финансовите институции, на търговските банки в страната, които трябва да бъдат осъществени. Все още не знаем някакви важни неща, като например какъв ще бъде лимита на конвертиране на средства,
от страна на българските граждани. Така, да го обясним обаче още един път по-разбираемо. Когато имаме пари в левове, които не са в банковите ни сметки, така, а са, да кажем, под матраците, отидем в банката, какъв ще бъде този лимит, който ще можем да обръщаме. Това ще има лимит? Ами не знаем. И това трябва да бъде казано от страна на БНБ и трябва да бъде подготвено естествено от финансовото министерство също в рамките на работата си с регулаторите. И когато се случи това нещо, ние не трябва да изпадаме в ситуация, в която българските граждани се редат пред клоновете на банките и, с торби с пари и чакат да ги обърнат. Тоест, има един технически процес, който е много важен, който трябва не случайно обикновено е нужна поне половин година, за да се подготвиме за преминаването към евро. Не може да очакваме, че това ще се случи в есента за 2-3 месеца. И честно казано, няма случай и в средата на 25-та година, тъй като тогава пък данъчната кампания ще бъде хвърлена в хаос и едва ли ще успеем да се справим. Добре, по темата за обръщането на средствата, които хората вероятно имат като спестяване. Аз мисля, че там ще бъде разумно. Способността на банките да овладеят процеса е висока, а пък аз мисля, че няма да има някакви ограничения. Не е това момента, в който да слагаш ограничения и така нататък. Дори да има някакви ограничения, иначе в нормалната ситуация на опериране на финансовата система, не това е този момент. Също мисля, че левовете ще бъдат вечно обменяеми в евро. Така че, примерно, ако баба Гица си е забравила 5000 лева под някакъв гардероб, дюшек или нещо такова, и някой ги намери в 2045 година, да може да отиде. Разбира се, няма да бъде в първия банков клон да ги обмени, но ще има механизъм, по който Централната банка да даде еквивалента в евро. Тоест няма да изгубят хората от спестяванията. Няма да се изгуби от това. Това са страхове, които се нагнетяват. Разбира се, административна неумелост или някакви противоречиви биха могли да забавят процеса. Там е много важно той да бъде изчистен достатъчно рано, съгласуван с банките, проигран. Аз на местото на банките и бих пратил хора, примерно, до Хърватска да видят на средно управленско ниво какво се е случило, как се е случило. Нали? Следващия ми въпрос е точно в този контекст, защото в парламента имаше едно такова заседание на парламентарна комисия, където гостува, ако не се лъжа, шефа на Централната банка на Хърватия. Даде се опита на Хърватия. Доколко обаче ние закъсняваме да почерпим от този опит, визирайки кампанията в магазините, цените в лева и в евро. И най-вече второто, което лично на мен ми звучи много по-важно, е онези мерки законодателни, като допускане на санкциониране на нелоялни търговци при преформатиране на цената от националната валута към еврото, за да няма спекулации в цената. Там Хърватия имаше сериозни мерки, които се взеха, именно заради такива спекулации и повишаване на цените. Да, Хърватия се подготвяше повече от половин година за фактическото си присъединяване към еврозоната. Там техническите указания бяха доста рано дадени към търговските субекти, независимо дали става въпрос за търговски банки, за нефинансов сектор, въобще като цяло всички участници в икономиката. Това нещо трябва да се случи в България. Не можем да очакваме, че ще проиграваме сценарии на преминаване към евро предварително. Просто трябва да сме готови с всички технически указания, които се дават от регулаторите, от БНБ, от финансовото министерство, от различните комисии, които са регулаторни, и тогава ще бъдем готови. Няма нищо притеснително в преминаването към евро, стига да институциите да са свършили работата. За съжаление, видяхме, че дори по отношение на нормативната рамка ние закъснявахме значително, тъй като нека си припомним, че имаше срок от 1 януари 2024 година, който беше за цел за присъединяване към еврозоната. В същото време последните закони, които са приети от БНБ, свързани с присъединяването ни към еврозоната, дойдоха в края на 2023 година. Тоест, ние нямаше как да сме готови дори нормативно за 2024 година. Всички тези неща трябва да бъдат свършени. Естествено, регулаторните комисии имат своите правомощия, така че да
всички нелоялни практики, които някой търговец се опита да приложи, да бъдат санкционирани. Като цяло видяхме, че в голямата картинка в Хърватия нямаме повишение на инфлацията от така преминаването към 0,2 на 100. Така съм го запомнила това число, защото точно в този момент се чуваха каква ли не е риторика. По-скоро единични са били случаите, отколкото някаква масова практика в държавата. Аз мисля, че България е достатъчно, как да кажа, достатъчно отворена икономика и малка държава. Съществена част от ефектите на присъединението на една валута към еврото в България са абсорбирани през годините заради валутния борд. Така че няма да има някаква драма. Опити, разбира се, ще има, но като цяло няма да бъдат успешни. Той днеска никой не пречи някой търговец да излъже клиента си с сирене, в което има вътре тебеширен прах и не знам какво, ще го шегувам се, но някои такива неща. Така че стремежа на някой от търговците да си да лъжат клиентите си, той не е свързан с еврото, той е свързан с други работи. И е наказуем, нали? Но трябва да има механизъм някакъв, защото това ще даде. Това е една блага предпоставка за всички тези, които искат да спекулират. Ще има механизъм, но всъщност пазарните сили са тези, които ще ни пазят повече от механизмите, които ще бъдат въведени. Добре, господа, понеже искам да стигнем и до актуалната обстановка в държавата, обвързано с финансовата стабилност, и за това нека да обобщим. Любопитно ми е за вас двамата в случая като експерти в студиото ни. Пътя на България еврозоната ли е или има и нещо друго, към което можем да се отправим? Не е случайно задавам въпроса, защото риториката за и против приемане на еврото битува у нас даже преди искания референдум от политическа формация Възраждане. Пътя на България еврозоната по няколко причини. Първо, ние сме се отказали от паричния суверенитет още при фалита на икономиката през 90-те години, когато влизаме в паричен съвет и съответно в този валутен борд, приравнен към германската марка, след това към еврото. Всъщност българския лев към момента, начинът по който се използва, той е просто квитанция срещу евро. Това е едната причина. Втората причина е, че България има нужда от все по-силна интеграция с европейските структури, включително и с европейската единна валута, тъй като на базата на конкурентоспособност с околните наши държави, Турция, Сърбия, Македония, че дори и Гърция и Румъния, които ни изпреварват по други причини, ние вече не можем да се конкурираме по отношение на привличане на инвеститори. Тоест ние трябва максимално бързо да влезем в еврозоната и трябва максимално бързо да влезем в Шенген, тъй като ние не сме в Шенген и сме много далеч към момента от Шенген. Всъщност това действие, което се предприе, присъединяването на България към нещо, което се нарича въздушен Шенген, несъществуващо такова естествено, по-скоро ни отдалечава от Шенген, тъй като вече е затворена една страница и европейските държави биха могли да кажат, че са изпълнени част от исканията на България, когато сме готови за другите. Ние сме готови и сега трябва да влезем в Шенген, за да може този търговски поток, най-вече от гръцките пристанища долу, да успее да се реализира през България и ние да извличаме ползи. Това е факт, но все пак сме пълноправен член от гледна точка на това, че имаме глас в това общество, така да го наречем. Абсолютно без значение дали имаме глас. Важното е сухопътните граници да бъдат отворени и целият търговски поток, който би могъл да минава през надявам България, се да, стане да се осъществява. Това е така, това е така. Това е така, просто защото международните анализатори и изобщо изпълнителната власт упоменава това като сериозен аргумент, че въпреки всичко сме вътре, имаме глас на масата. Не сме. Добре. Аз мисля, че масите преди 25 години беха пееха песните на Сашка Васева, която казваше левовете в марки. Тогава имаше консенсус дори в челготеките. Колеги, може да пуснете един музикален фон. Шегувам се, не го правете. Но разбира се, икономически нашето място е в еврозоната и колкото по-бързо стане, толкова по-добре. Така че няма какво много да обсъждаме. Ползите обаче не бива да надценяваме, че като влеземе в еврозоната, тези, които няма, че почнат да имат. Няма такова нещо. Директно няма да се случи. Индиректно икономически активните ще имат преимущества. Тези преимущества през системи на данъци и социално подпомагане ще помогнат на всички да имаме по-добра инфраструктура, да имаме по-добри социални услуги, да живеем по-добре. Добре. В еврозоната. В последните 6 минути от нашия разговор искам да ви помоля да се вгледаме в актуалната политическа обстановка, която си е
така формална криза на практика. Отиваме към избори. Все по-реалистична става тази хипотеза и след последните изявления на ГЕРБ СДС, въпреки обръщението на Николай Денков с нощи в 20 часа по обществената телевизия. Тази сутрин е факт. Мария Габриел е депозирала своя отказ като оттегляне на номинацията си за министър-председател. Ще видим, разбира се, какво ще се случи, защото политическите ходове нямат край. И този сериал политически може да продължи с някакъв друг епизод, който пък е неочакван за всички нас. Така или иначе обаче, финансовата ни стабилност към днешна дата каква е? Много сериозни критики, политически, подчертавам политически, вие ще кажете дали има резон в чисто експертния поглед на нещата, получи Асен Василев като финансов министър от ГЕРБ СДС, прощавайте. Говори се за това, че ще връщаме ни пари към плана за възстановяване устойчивост, ако изобщо ги получим от Европа, т.е. ни пари предварително изхарчени за едни фондове, които са изчерпани, за дефицита, който е бил именно наместен от тези предварително изхарчени средства, които България очаква от Европа. Къде е истината? Изобщо с данните, с които вие боравите, изобщо информацията, до която вие имате достъп, къде е истината? Критиките към Асен Василев от страна на ГЕРБ са абсолютно безпочвени, тъй като това са хората, които са гласували бюджета на Асен Василев само преди няколко месеца. Това са хората, които два пъти веднъж са гласували Асен Василев да бъде министър и веднъж бяха готови и го номинираха дори без неговото знание за министър, тъй че критики от страна на ГЕРБ нека да не слушаме. Критиките към Асен Василев, по-сериозните, са от страна на Международния валутен фонд, който в последния си доклад... Оттам всъщност дойде всъщност тази... Всъщност разкритикува много финансовата политика на България и тя е наистина достойна за критиката, тъй като ние имаме проинфлационни политики, с които борим инфлацията и имаме изключително завишение на очакванията за приходна част, които не се изпълняват нито 23-та, няма и през 24-та. Разходната част е скандално развързана и много трудно може да затвори кутията на Пандора. Тъй, че Асен Василев трябва да бъде критикуван по тези неща. Състоянието на България е стабилно финансово, тъй като икономическите субекти продължават да генерират стойност, въпреки търканията и въпреки нелепото поведение на политиците. И аз се надявам през системата за ранно предупреждение да не ставаме свидетели на заплахи за това как финансовата стабилност на страната ще бъде разклатена от това, че една шепа политици с детинско поведение не могат да се разберат помежду си. Господин Хампарцумян, финални думи по темата, разбира се, вашия прочит. Да, аз съм 95% съгласен с това, което казвам. Да, добре, Кръстев, дайте да останалите да не повтарям, 5. Дайте да останалите 5. Не. Това, което е важно да се знае за Международния валутен фонд, така. То е единствения и много ефективен инструмент да помогне на закъсали държави в криза да се приземат малко по-плавно и да се стабилизират. Но не е инструмента, който може да управлява ефективно икономически растеж, защото управлянето... Значи, в единия случай трябва да конструираш парашут, с който да се приземим някакси и да оцелеем, а в другия случай трябва да конструираш свръхзвуков самолет, с който да... и да оперираш с един голям хубав самолет. Добре, за да растем. Питам се аз тогава, релевантни ли са критиките от страна на Международния валутен фонд в този смисъл? Важни са, или защото има... като всяка критика, това е нещо, върху което трябва да се обърне внимание. И ако имаме контраргументи, ако финансовия министър има контраргументи, че това ще бъде само за кратковременно, защото ще... Тоест да бъдем наясно, нарушавайки тези препоръки, отговаряйки на тези критики, защо го правим и какво ще постигнем правейки го. Ако това не е отговорено, не е добра идея и както от гледна точка на взаимоотношенията с финансовите пазари, които все още ни вярват. Ние не сме задлъжняла държава и така нататък, но тези неща се променят много бързо. Само една реплика. Критиките на Международния валутен фонд са аргументирани и те отговарят на реалността. Препоръките, които ни се дават, са вече друг въпрос. Част от тях са наистина много вредни, като, например, преминаването към
Общо това, което заговори господин Хампарцумян. Че да, трябва да имаме предвид препоръките, които ни се дават. Това е състоянието на българските финанси. Те са достойни за критика, но препоръките, които дават Международния валутен фонд, подлежат на обсъждане. Изоставянето на пропорционалната данъчна система и преминаването към прогресия с повишаване на данъчната тежест ще е унищожително за българската икономика. Имайте предвид, че Международния валутен фонд прави такива доклади и за развитите държави. Нали, и там това, което пише вътре, също има критики за нещата, които се правят и така нататък. И това е по-скоро така наречен food for thought, т.е. храна за размисъл, повод да се замислим и да видим дали не може да коригираме нещо. От това, което заговорихте и двамата, и последно господин Кръстев за данъците, финален въпрос, но наистина е важно да чуем и вашето мнение. Коментирахме го миналата седмица в отделен разговор, цял насочен към тази прогноза, че е неизбежно да се повишават данъците в България. На какво мнение сте вие? Избежно е и трябва да се избегне, тъй като повишаването на данъчната тежест зависи изключително от удържането на юздите на разходната част на бюджет. Необходимостта от повишаване на данъците в България идва точно оттам. Политиците искат да харчат повече, отколкото генерираме. Въпреки растежа на БВП, въпреки рекордната приходна част, която генерираме всяка година, разходите са толкова високи, че се иска отпадане на максималния осигурителен доход. Иска се преминаване към прогресия, прогресивно облагане, иска се повишаване на данъчната тежест. Това са много вредни неща, тъй като се взима ликвидност от ефективната част от икономиката, от средната класа и се предава на политиците да я разходват. Нека не го правим. Да се дигат данъци в държава, в която в задния двор чаркат джуджета, нотариуси и всякакви други неща и всъщност изкривяват, да не говорим за картели, псевдокартели, микрокартели и такива нататък, които са всъщност вредни за икономиката. Това е, би било изключително. Означава да сложиме на стероиди съществуващите недостатъци. Това е все едно, примерно, да лекуваш гъбички с кортикостероиди, нали, които те лекуват много неща кортикостероиди, но гъбичките избояват, служат като торт. Така че да наторяваме неефективните системи с по-високи данъци, благодаря, аз съм против това. Благодаря ви много, господа, за този разговор. Тепърва ще видим докъде ще стигне България в посока, която е поела в момента от гледна точка политика, разбира се, предсрочни парламентарни избори и как това би повлияло на финансовата политика и на стабилността икономическата на държавата ни. Новините сега.